добра среща, приятели! Фолклорна трапеза вече започна. По случайнов ден, фолклорна трапеза подготви за всички, които се интересуват от билките и лечението с тях, поредица от три предавания с председателя на Съюза на билкарите в България, господин Емил Елмазов. Той е член-кореспондент на Международната академия по информатизация в Москва, специалист по ирисова диагностика и фитотерапия, производител на билки и лечител. Създател на билков резерват в габровското село Кметовци. Автор на голям брой публикации и книги за билколечението. И още, той е човекът, който популяризира богомилския зелейник в България. Също така работи усърдно за възраждане на интереса и знанията за първопшеницата на света – лимеца. Още много можем да кажем за господин Елмазов. Но предпочитаме да ви срещнем очи в очи с него. За да заснемем интервютата за тази еньовденска поредица в фолклорна трапеза, екипът ни пътува до село Кметовци. Там през 2014 година е основан музеят на билкарското изкуство. Ето защо в това първо предаване от поредицата ни ще ви въведем именно в този музей. Освен срещата ни с господин Елмазов, за днес сме подготвили за излъчване и дозина музикални изпълнения. Веднага след първото от тях ще стартира и разговорът ни с Емил Елмазов. Останете с фолклорна трапеза! Da ma
Намираме се в първия и единствен към този момент музей на билковото изкуство в България и разговаряме с господин Емил Елмазов, известен билкар. Защо билково изкуство? Защото медицината никога не е била само наука. Ако вещия лекар или лечител има само знание, но няма вдъхновение, т.е. ако словото не се е превърнало в дух, а духа да е обзел материята, тогава не се получава оздравяване. Така че само лекарството не стига. Трябва и възторга на лечителя, трябва и неговото отношение към изкуството на занаята му, ако искате, или на медицинското му изкуство. Та, тук в нашия музей, в първия кът, сме защитили темата в началото без словото. Тогава, когато още билкарството беше държавен монопол, имаше само билкокоп, и всички можехме да разпознаваме с тяхна помощ и в тяхно име и за тяхна чест билките и да ги берем и да ги предаваме и да се учим. Тогава ние започнахме да издаваме Ето народен домашен лекар, тази книга, вестник книга. И тук ще видите датата 1 януари 1991 година. Значи това е първата година, която е свободно от към мислене за билките и в която ние започнахме да публикуваме здравните доктрини на всички времена и като наш първи интересен автор беше иеромонах Неофит Калчев. После здравните доктрини минаха през Димков, Лидия Ковачева беше за първи път във вестник книга, още никой не знаеше към какво се стреми тя истински. Всичко, което беше близко до богомилската медицина, премина през този вестник. Повече от 12 години го издавахме, а на средата, някъде към 6-7 година, хората казаха, добре, пишете ги тези доктрини, пишете ги тези рецепти, обяснявате духовното отношение към тях, физическото приготвяне, ама дайте ги тия билки най-накрая, защото ние няма откъде да ги намираме. Защото с постепенното чезнене на билкокоп, билковите аптеки замряха в България, останаха няколко в София, по една в големите градове и се превърна нещо в едно паническо търсене на билки, а хората бяха нагласени така, че билките са отровни, че може да си направят нещо лошо. Да, правилно, трябва да има знание, трябва да има вяра, но трябва да има и добри лечители с добри възможности и владеещи това изкуство. Един лечител се подготвя някъде около 15 години, защото той няма клинични пътеки, той трябва да отговаря, той трябва да знае по отношение на цялата същност на човешкия организъм и да подбира отношенията на природата към всеки един орган и да ги влага по един знаещ начин. Когато няма знание, тогава трябва да дойде изкуството. Има ли го изкуството, ще има и изцеление. Там, където науката не е достигнала своя връх в съответната област. Та започнахме, толкова беше голям интереса. Този първи вестник за народна медицина в България излизаше в 100 000 тираж, което днес е едно мечтание за, даже за политическите вестници и реално се продаваше, хората го търсят. И тогава започнахме да издаваме отделни томови на вестник книга с най-доброто, което беше, като в том първи издадохме Зелейника или врачебната книга на богомилите, онова за което говорихме и което бяхме върнали на България. Оригинала, който се пази в Лондон, тъй не дойде и ние имаме възможност в този том имахме възможност да го предоставим на българската публика. И после вървяха томове втори, трети, четвърти и тъй да се рече словото повдигна интереса, а интереса повдигна търсенето, а ползата от прилагането
дойде до днес като една друга надежда за българите, за една втора надежда. И макар, че езотеричната, народната медицина трябва да върви в крак с академичната медицина, те трябва да си помагат и да се подбира онзи метод, който е най-подходящ за човека в момента. Това още не се е случило до край, но започва да се случва. Работим с някои клиники, кабинети, все по-радушно отношение имаме. В нашите кабинети идват и хора от, така, от различни части на елита, което говори, че те са дораснали до това, което пък значи, че тръгнали елита напред, след него ще върви целият народ. Билките имат голямо бъдеще в България. Димков казваше: чакайте, чакайте, България ще стане здравница на Европа. Да, това вече започва да става, защото, например, българският здравец е невероятен. Не говоря за българската роза, с която французите си подобряват маслото, с което пък се лекува кожен рак с българското розово масло. Но ако говорим за българския здравец, когато учех ароматерапия и ерисология в Полша, се опитвахме да произвеждаме етерично масло от здравец в Полша и не се получаваше. Българския здравец се получава. И с това масло може да се лекуват всякакви спазми на нервите, особено тригеменоса, тук при спазми на лицевия нерв и т.н. Здравеца е много универсална билка. Тя ти първа ще става ясна на света. Българския здравец ще дойде Европа да търси, разбира се, не само българския здравец, но и знанието и изкуството на българските лечители. Тогава, когато български лечители са били главни лекари на Византийската империя, това е един импулс, който ще се върне обратно. Ще бъде. Казано е, ще бъде. След словото дойде време да събираме онова, което хората са използвали за производството на билки. Ако имаме предвид това, че и лимеца е билка, защото ние сме изнамерили над 60 възможности да използваме лимец за лечение. Ето ви тук една деканя, която намерихме и която се е използвала за вършение на лимец за тук в местния регион. Лайкобирачката е известна с това приспособление простичко на билкарите. Могат да събират както главички, цветни главички на лайка, така и боровинки, така и други по-дребни плодове. И тя увеличава производителността около 12 пъти. Ако някой се опита да бере лайка главичка по главичка, това е толкова трудно, че той ще каже: не, аз никога не се занимавам с това. Но ако хвани този инструмент, той го напълва за няколко минути и после няма детенце по света, което да не се нуждае от противовъзпалителните възможности на медицинската лайка. Няма фармакопея в света, официална на академичната медицина, където лайката да не фигурира. За да се някога в местния регион са се гръстили гръсти,
Тогава не е имало американски производители на изкуствени въжета, т.е. синтетични въжета, които да така да променят общественото мнение на света, така да заплатят на своите конгресмени, че да забранят култивирания коноп. Имали сме във всяко село гръстене на гръсти на реката и не е имало нито един наркоман. Тъй като съвсем тенденциозно се така поставиха в неразличаване култивирания коноп, гръстито, от индийския коноп, който има реални опойващи свойства. Така тая граница беше заличена, за да може да се разбие конопената промишленост на Европа. А преди всичко на България искам да ви кажа, че имаше чудесно производство в Тутрака, например, на конопени въжа, конопено платно. Ами децата ходеха, за да не реват, като малки ходеха с конопени риски. Ален Божур в градина Мария, ноле, любеле. Ален Божур в градина Мария, ноле, любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле, любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле. Друго билкарско приспособление е тази сушилка или рамка за сушени на билки. Ето ви конопен плат. Няма друго растение или друго платно, което така добре да не попива миризмата на билките и така благородно да ги съхранява, докато те добият някакъв вече сух вид, ето в това. Тогава вече могат и да се нарежат с тая гилотина, която е оригинална, ето, начина по който е било според размера, който искаш. Това обработване на ръка изключва електромотора, изключва това ненужно поле, което се образува около билките и унищожава тяхната жизнена сила, но изключва и високия оборот, който променя структурата на растението, така че с човешката ръка. От кога датира тази гилотина? Тази гилотина е от 19 век. Ние сме я намерили тук, в тая къща, която е била на стария билкар на селото. По нея сме възпроизвели днешни образци, на които работим. Тя е един от най-скъпите ни и най-автентични експонати. Между другото, за да се направят тези дървени приспособления, майсторите са използвали ето такива длета, за да обработват тези дъщени плоскости и да могат да правят включително и ето тези сушилки за плодове и билки. Тъй както днес, да речем, във всяка къща има телевизор, тогава във всяка къща балканска е имало сушилне за плодове. Преди всичко за сливи, малко за диви круши, но се използват все и тези, те се казват леси. Това е леса. 17 леси обикновено са били най-големите сушила, под които се е палил огън и изсушаването е протичало под формата на изпаряване от отвори, а чрез определени клапани, копани са
регулирали въздушните течения. Това са инструменти, които са автентични и които ние сме запазили, възпроизвели, а сега се каним да възпроизведем и старата сушилна за билки. С дългата работа около билките ние работихме доста върху тяхната енергетика. Внесохме камера за кирлянова фотография. И ето сега аз тук мога да ви покажа едни излъчвания на растения, не само на лимеца. Ето, например, тук имаме излъчване на една туфа от жълт мензухар. Това е, разбира се, последния импулс. Искам да кажа, че това е последния образ на растенията, защото ние сме откъснали туфата, но той дава много интересен резултат. Ще видите жълто, червено, ще видите гълбово и синьо, ще видите сияние. Всичко това са различните вибрации на туфата и ако човек умно го тълкува, ще разбере, че в тая туфа съществуват различни стръкове, стръкове с различна вибрация и с нея могат да се лекуват различни видове заболявания, които имат диспропорция в цялата тая стълба, стълбичка от вибрации. И тогава, когато питаме, с една билка ще лекуваш всичко, тази снимка доказва, че ако ние приложим по правилата на науката и с силата на лечебното изкуство тази туфичка от жълт кантарион, от жълт мензухар, извинявайте, ние можем да направим много интересни неща. Например, правихме срещу на едно малко момченце сироп срещу епилепсия. И от подобен род жълт мензухар от туфички то оздравя. Има много интересни възможности. Когато се регистрира една вибрация за определено растение, то да се използва според вибрацията, по точното направление на болестта, която има същата частота, но с обратен знак. Тоест ние унищожаваме и стриваме информацията за болестта. И по този начин организма се възема и търси себе си. Тук, например, можем да видим две стръкчета хизоп и едно стръкче роза, един цвят от роза. Ще видим зеления цвят на розата и веднага ще разберем, че сърдечната област се нуждае много. В сърцето има енергия от розова вибрация и от зелена вибрация. И с двете бихме могли при различни заболявания да стимулираме тези вибрации с роза. Когато отидох в Полша, в Варшавския университет имаше лекари, които лекуваха рак на кожата
обаче около сърдечната област с по българска рецептура, по българска технология от български лекари. Тия български лекари вече ги нямаше, но клиниката продължаваше да се работи и да се лекува кожен рак навсякъде с българско розово масло. Когато се върнах в България, тръгнах да търся тия хора, тия учени и не ги намерих. Те бяха заминали на еди по света и изоставили българската роза на произвола. Но ние не изоставихме и заедно с така възможностите на казанлъшката роза, искам да кажа, вземайки от казанлъшката роза, ние я одомашнихме тук в Балкана и днес отглеждаме розови малки плантации с качеството на казанлъшката роза. И изобщо на Феликс Канец оная графика, литография, която показва изваряване на гюлово масло в Тревнинския Балкан, ние не се съмняваме в нея. Да, мястото на розата е и на Балкана. И много земи тук биха могли да се покрият с рози и Балкана да се превърне не само в духовна наслада, но да се превърне и в възможности балканджиите да препечелват добри пари и да остават тук, и децата си да завъртат тук, и да поливат корена. И той е корен заедно с онова, което се излива от небето като благодат за българския егрегор, да създава нова държава и да си върнем тия 9 милиона и да продължим нататък. Така че големи възможности има с силата, с духовната сила на растенията. Ето тук ще видим седевче, жив цветник. Значи, когато вие ни откъснете едно растение и то не се така не се деструктурира, както тази роза е деструктурирана тук вече при откъсването й, уловили сме тая възможност на деструкция. Когато обаче не го откъснем, а само успеем да го наговорим, т.е. да разбудим неговото излъчване, получават се ето такива петна от бела до виолетова и това е направо готово за да си направиш венец на главата, защото епифизата излъчва също такъв цвят, какъвто излъчва и седевчето. С такива близки наклонности до епифизата, до шивността, до жизнената връзка на човека с небето, на неговата тъкан като представител на земното вещество, заедно с небесния дух, който слиза на земята, ние можем да намерим и в цветовете от здравец. Ето вижте какво се получава. Тепърва се отварят големи възможности за това, да, когато погледнеш една билка, да разбереш дали тя е твоята билка. Независимо какво говорят справочниците, лекарите, лечителите, какво се знае. Най-добре ти знаеш самия себе си. Но когато имаш енергетиката и имаш цветовата вибрация на това растение, ти виждаш дали ти харесва или не ти харесва, дали ти допада. Ти можеш да затвориш очи и да го възприемиш. И затова ние направихме този призив. Пийте си билките първо с очи. За някои хора, които не са материалистично настроени, за хора, които са така покровители, природа не ще покровители, тя иска поклонници. За поклонници на природа е по-лесно да възприемат вибрациите на растенията и в този кът ние го доказваме тук, като тук художника Георги Алмазов е показал различните въздействия в различните части на тялото, като се почне от корената чакра, от таза и се стигне до епифизата. И ще видите колко еднакви са тези цветове. Тук, където епифизата владее мисленето на човека и връзката му с Вселената и това, което растенията ни дават. Той е кът тепърва има да се обогатява и да се разказва все повече и повече за съответствието между вибрациите на Вселената, на родния край, на двора, на дома, на огнището. И всичко, колкото по-близо е до човека, толкова по-той може да овладее майчинското чувство на природата и да се възползва от него.
Сега се намираме в така наречената библиотека. Да, така наречена е, защото ние събираме много специализирана литература, в която е обосновано научно, езотерично и народно е обосновано въздействието на лечебните растения в тяхната високовибрационна същност. Не е твърде голяма тази сбирка, но тя носи информация за всички тайствени и магически възстановки и повторения на древното знание за билките. Тук се пази и първия вестник истински за билки, вестник книга «Народен домашен лекар». Тук всеки може да дойде и да се справи с течението, което през тия 12 години е прибирало здравните доктрини на всички времена. Първия вестник също билкова борса, в който стана възможно да се информира българина за това каква билка, на каква цена може да произведе. Така развихме интереса към производството на лечебни растения, а същото е каква билка и на каква цена може да купи. По този начин се събраха интересите на много хора и жалко, че част от тях се разлетяха по света. Иначе да стоим тук и да поливаме корена, аз съм сигурен, че в един момент ще изникне цветето. Тая машина, може би никой вече не помни, че вестници се правиха на пишещи машини, а не на компютри, и че всичко излизаше на листи, а после от тия листи се набираше в печатниците на линотипери. Запазихме я, защото тя беше последната машина на тези древни вестници, казвам вече древни, защото след това възникнаха стотици такива печатни издания, но униката си уникат, нека да се запази. Тук могат да се видят и вълненията на хората през времето по отношение на използването на билките. Тук сега това го има в мрежата. И също тъй биха могли да се видят и еволюцията на вярата в билките. От най-ниско ниво, от насмешка, от сарказъм до любвеобилност, вяра и желание да се учи. След 10 дни тук започва лятна академия Билкария, в която много хора, които искат да схващат малко по-висше познание от това, което се разпространява в мрежата, и да експериментират с това как могат да свържат своя собствен духовен свят с излъчването на билката, как може тяхната воля да повлиява на лечебния процес при среща с билката, т.е. да се увеличава въздействието на лечебното растение и върху душата, и да се търси музиката на веществото в онова, което приготвяме като чай, тинктура. Това са важни вибрационни акорди, които ако ги няма, човек полека-лека губи своята идентичност, губи своята цялост и звучение. Както знаем, словото в началото не е било писмено, то е тон, то е звук. Значи, звуците трябва да се върнат в нашата лечебна практика. Звуците от камбани, звуците от класическа музика, звуците на птичките и гората, и полека-полека ние ще го правим и ще обогатяваме музея, като музея излиза навънка и се превръща в не само в резерват, а и в така парници за редки растения, растения, които биха могли да повлият на човека, ако той сам си ги отглежда. Ще направим така, че много хора, които нямат земя, ако искат да идват тук да си посяват свои растения, да си ги наглеждат от време на време и като дойде време да си ги използват, а ние ще им помагаме с знание, доколкото е възможно, и с възможностите тия техни растения да минават в смеси, в синергетични въздействия, да увеличават лечебния си импулс там, където 1 плюс 1 не е равно на 2, а на 3. Listen,
свят, да са хайдути. В нашата библиотека има едно интересно издание на нашето издателство, подпомогнато отдавна от Министерството на културата. Това са нотирани народни песни, които имат отношение към здравето, към бита, към слънцето и луната, към живота в своя дом, в своя двор, там докъдето човек може да излиза без калпак, а след това защитата поема калпака, земята, която той ще обходи заедно с стадото, ще стигне до Бяло море. Всичкото това е било насищано с песни. Човекът е хармонизирал своята душа чрез песните, а когато се събирали хората на седенки, тогава вече песните са преминавали в едно общо хармонизиране, а върха на това хармонизиране е хорото. Там, където слабия ще поеме от силния, а силния, на който му излишно, ще даде на слабия. Там, където звуците на единия ще се явят като стъпало към звуците на другия и където хората ще създадат един акорд, в който децата ще се окъпят, които ги гледат и ще поемат духа на този народ и ще полеят корена, което е нашето бъдеще. Ще бъде. Казано е и ще бъде. Тази книга и днес се ползва от хора, които идват тук и се приписват по някоя песничка. Например, хората от читалището, на които ние подарихме такава книга, сега разучават няколко песни от тия. Всяка година между Еньов ден и всъщност една седмица преди Еньов ден започваме едни малко дълги празници, в които берем цветя и който може и знае песни за цветята, учи другите и после ги пеят заедно. Деца, които ние сега ще видим къде създаваме условия, деца, които могат да рисуват или да създават малки орнаменти от семена на билки и растения, идват тук и има специално място за тях в следващата зала. Правят тези рисунки. Всъщност това са малки графики от семена. Може би трябва да им се намери точното име, но за сега това е едно оригинално детско изкуство, с което караме децата да се влюбят в билките. Другите книги, които тук представяме, са с по 2-3 века назад издания. Например, имаме оригинално издание на Масияци, научно наследство. Това е човека, който издига арменската медицинска култура, природна култура, имам предвид, на ниво, на което Авицена издига източната култура, а пък да речем Парацелс издига западната култура. Така че заедно с книгите на Авицена, с които също разполагаме,
търсени и издирени из така необятната азиатска шир, масиаци и древните ръкописи на зеленика. Това са съкровища, които някъде трябва да се пазят и някой трябва да започне да преподава, защото хора, които знаят това, днес са малко, а за бъдеще те ще бъдат много ценни. Ще се възроди оная мъдрост, която все още не предполагаме, ние смятаме, че сме най-умните, но първо трябва да знаем, че сме родени един еон след растенията, т.е. на четвъртия ден. Второ, че растенията са поели много по-древна информация и ние имаме още да разчитаме от тази информация и да ставаме по-мъдри на базата на нея. И най-после това, че чрез обрядите и чрез празниците една култура трябва да продължава живота на един народ. Тя не може само с материята да се освои като бъдеще. Намираме се в шарената стая, стаята на, на малките творци билкарчета, които по време на Еньов ден идват тук, предоставим се стаята с всички възможности да рисуват от всякакви инструменти до всякакви семена, бои, четки, лепила, като те изработват апликации от семена, стръкове на растения, по този начин научават билките, участват в конкурс. Онези, които рисуват, оставят своите рисунки тук и вземат своите награди и помнят до година какво и мислят, какво друго ще нарисуват. И тая година ние участваме, очакваме също на този национален конкурс, който сме по случайни в ден обявили за детско творчество, но творчество тук на място за билки и растения от региона. Като разбира се, може да се използват и някои други, като боб, кафе, царевица, семена от лимец. Всичко това ние го осигуряваме, а каквото те имат на ум тайно си носят и така създават своите композиции, като някои се изявяват като художници, а други като скулптори, трети като архитекти, четвърти като лекари и започват да създават букети, които той е букет, щял да ликува това, он е букет, той се го прочели. Това е много хубаво, защото на тия шарени дъски, които сме направили и на този голям, огромен китеник, те стоят с удоволствие, обичат да рисуват легнали, някой път сядат, друг път даже се стига и до боричкане. Значи радостта е пълна,
но тя си е тяхна. Има си, разбира се, познавач, който стои с тях, но творческата свобода е отпусната до край. В края на краищата на самия Еньов ден се излагат тези рисунки, прави се изложба на площада пред общината до реката и специално жури минава и след оглед раздава наградите. Така че много деца очакват с удоволствие и интерес и тая година да бъдат в шарената стая на музея на билкарското изкуство. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! 13-ти международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. От 21 до 26 юни 2017 година пред гръдките на Странджа планина и на брега на Черно море хиляди изпълнители от стотици фолклорни колективи ще имат възможност за творческа изява. Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Къде сме сега? Сега сме в къта на ароматерапията. Имаме едно старо билкарско съоръжение за изваряване на етерични масла. Това някой може да го припознае с домашна ракиджийница, но водната дистилация, която е характерна при производството на ракия, тук е заменена с водно-парна дистилация, т.е. през материала минава не вода, а водна пара. Материала не врива вода, а само е просмукан от водна пара. Така, отделянето на финното от грубото става много по-цялостно и аромата на етеричните масла е по-траен. Тоест, той може да бъде сложен в една такава опаковка и чрез цветовете, с които тя е наплетена,
да се покажат възможностите за вибрационната същност на това масло. И когато ни трябва примерно масло, с което да подействаме на първия енергиен център, ние можем да вземем от това. Тук работи първия и втория енергиен център, тук третия и четвъртия. Имаме и другия, който е за петия и шестия. Общо взето етеричните масла са душата на растенията. Бихме могли да ги разпределяме не само според предназначение, прилагане върху тялото, върху външната страна на организма. Например, няма друго по-съвършено средство за спиране на кръвотечение от кожата, от лавандуловото масло. Каквото и да намирате, в медицината дори, в фармацевтиката не е измислено такова средство, което да заздрави раната без болка, да възстанови епидермиса, да няма белек и в край на краищата да осигури пълно обеззаразяване. Значи, за да се направи това в фармацевтичната медицина, фармакологичната, са необходими поне няколко препарата. Един за обеззаразяване, за да се прихване двата ръба на раната, ще трябват малко такива телчета. После за зарастването едно, за епителизирането друго. А тук е възможно да имаш всички тия три в едно. Възможно е да... Важното е да го направиш на време. Когато потече кръвта, да положиш етеричното масло от лавандула. Тук може да се говори много. Важното е, че сме създали и един апарат за слънчеви извлеци. Значи тази лупа се слага така. Слънцето грее отгоре. Отдолу се полага растението, като желателно е в изворна вода, в каничка. Слънчевия лъч минава отгоре и точно в 12 часа, когато слънцето е най-високо, се впуска този лъч в разтвора. Примерно така се слага билката с разтвора. И той започва да извлича по един съвършен начин информация от растението, не само вещество. След 4 часа ние може да имаме извлек, слънчев извлек, който да употребяваме на принципа на хомеопатията. Или пък технологията на доктор Бах при капките на Бах. А си има и такива билкарско-лечителски тайни за прилагане по начин, по който да можеш да го принесеш в човека, без да го изобщо докосваш или да му даваш да го пие или да го мажеш и т.н. Сега разработване с модерни средства, такива слънчеви извлеци, които ако снимаш ирисите на човека и ги сложиш на стената срещу него, а той седне и ги гледа, достатъчно е в петната на болезненост да нанесеш този препарат и да с определено електронно свойство да пренесеш информацията от резонансния портрет към приемащото резонанс око. Това е едно бъдеще, което се надявам, че ще придвижи фитотерапията години напред. Yeah.
ръка с разговор, песни и танци премина днешното издание на Фолклорна трапеза. Очакваме ви пред екраните и следващата седмица, когато господин Емил Елмазов ще отговаря на въпроси като коя е тази сила, която връща и обръща хората към билките, какво е специалното за лечителя и неговата душа, колко вида билки са познати в България, коя е половината билка и за коя беззименна болест е тя. Ще има и още много въпроси, но няма как да ви разкрия всичко още тук и сега. Ще трябва да ни гледате. До среща след седмица, приятели!